Здравей, България! Няколко основни въпроса в фокуса на политическите разговори, които предстоят. Антикорупционният закон, който мина на първо четене, коалиция Лукойл, за която говори лидера на ГЕРБ в вчерашния ден, и започващите разговори по покана на кандидат-премиера на ГЕРБ, професор Габровски, с политическите сили. Но ако искате да започнем от това, което се случва в Агенцията по храните, защото Иван Христанов, който вече е в нашото студио, добро утро, депутат от Продължаваме промяната. Добро утро. Минавайки покрай нас, ни остави едно определение на съда. Сега да припомним за зрителите, че да скандала, вие повдигнахте темата и вдигнахте скандал на правителството и на шефа на Агенцията по храните, че не са направили нужното, за да отстоят държавния интерес по спора с Евролаб и че има опасност да загубим делото и да капитан Андреево да се върне Евролаб. Категоричен беше земеделския министър, че това е лъжа. И че е платена таксата. Ако не по кориците, не знам, приложена или има някакви детайли. Не знам зрителите дали ще разберат детайли от това определение. Що ни го давате? Всъщност, защото определението на съда много ясно казва, че не е предоставено доказателство, че съдебната такса е платена и заради това връща делото. Тоест няма го документа? Няма го документа. Те, между другото, са оплатили буквално в последния момент. Най-вероятно не са имали възможност да го предоставят. Това, което ние изразихме и в нашето опасение, е, че това е, как да кажа, на схемаджиите любимия подход да излезе, че хем са свършили работа, хем в същото време интереса на държавата и в случая, понеже вече говорим за национална сигурност, националната сигурност, техните интереси не са отстоявани. Ама това, нали не е края на историята? Нали не свършва, не се връща фирмата с... Не, с това не се връща. Това не внасяне на този това, документ. Което я казал господин министър, че ако евентуално с тази заповед не можем да постигнем целите на държавата, той може да издаде нова заповед. Това е напълно вярно. Но всъщност ние не подадохме сигнала към Държавна агенция национална сигурност срещу него или срещу ресорния замминистър, нито сме вдигали скандали. Още от самото начало, когато беше назначен новия директор на БАБХ, така на нас това ни предизвика вниманието, защото именно това беше директора, който поднови тръжната процедура за новото монополизиране на границата. Ето, че беше крайно необичайно. Да, махнаха го и другото, което ни прави впечатление, че всъщност защо ще си лепва това петно и Румен Радев? Защо? Каква причина? За нас е необяснимо. Между другото, този въпрос, кой го назначи, кой го посочи за директор, за нас и остава, тъй като до ден днешен това назначение остава необяснено. Аз ви показах само едно от най-грубите нарушения, но има контекст. Първото е миналата година, без необходимите правни основания, без оперативна и функционална необходимост, той започва новата тръжна процедура за границата в интерес на истината. Ако това не беше станало тогава, ако той беше приключил стария договор и да го забравим, ние изобщо нямаше да бъдем в този филм, в който живеем от 10 месеца до сам. Вие подозирате ли, че президента има интерес да върне старата схема на капитан Андреево през служебното си правителство? Въобще минава ли ви през ум, че това е възможно? При изслушването вчера на министъра, отново беше заявено от него, че те в този компонент на националната сигурност и държавните интереси проявяват пълна приемственост. Аз имам склонност да вярвам на неговите думи. Пак остава въпроса, защо все пак назначиха именно този ако човек. Ако са го подценили като опасност, а по-късно са прогледнали и са видели по действията, че имате право, не допускате ли такъв вариант? Напълно че човек, е възможно. Човек натрупва впечатление от някого изтечение на времето. Да, не винаги чува от самото начало предупрежденията. Напълно е възможно да е така и бих се съгласил с такава хипотеза. Но в този случай остава да разберем и защо ресорният замминистър не е обръщал внимание, защото този род пропуски, нека да кажем, те продължават от доста време. А пак това е замминистър, който трябва директно да наблюдава неговата работа? Всяка дирекция, всяка агенция има ресорен замминистър. В случай говорим за този конкретно. Вчера зададохме въпроса на комисия. Между другото, единственото, което успяхме да получим като отговор е, аз не знаех. И дори председателя на комисията, господин Костурков, изрично каза, вие знаете, че това е изключително наболял проблем с високо обществено значение.
как може да не знаете какво е сторил подопечния ви директор? Добре, други теми. Тая ще продължи със сигурност. Само последно по тази тема, един въпрос, който министъра на земеделието зададе към вас в нашото студио. Ако имате сигнали за тежки нарушения, подозрения и така, защо в ДАНС е този сигнал, а не в прокуратурата? Защото границата вече е елемент на националната сигурност, конкретно тези помещения за лабораторен и фитосанитарен контрол и съответно, бидейки национална сигурност, се подава сигнал към Държавна агенция национална сигурност. Добре, към ако ние установим обстоятелства и не го направим, всъщност ние пък не спазваме много добре точно до буквата на закон. Две думи за номинацията. Знаем как ще реагирате към първия мандат за личността на професор Николай Габровски. Ако хипотеза ви давам, тази личност беше кандидат на друга политическа сила, примерно през трети мандат, ако беше издигнат такъв човек от Български възход, по друг начин ли щеше да реагира Продължаваме промяната? Възможно ли е такъв човек вие да го подкрепите за премиер? Честно казано, би било трудно, като си имам предвид неговата професионална биография. Той е наистина отличен специалист в своята дейност, в своята професия, но тук става въпрос за управление на държава и по-скоро не бихме го направили. За нас, между другото, и избора продължава да бъде странен. Той е очевидно, че за 10 години управление на ГЕРБ цялата държава си стана като болница, но все пак това не е болница, няма нужда от операции, има нужда от силен администратор, който знае къде са министерствата, какви са връзките между тях, как се функционира изобщо механизма на държавата. Ако беше Томислав Дончев, който знае как, примерно, функционира механизма на държавата, подозирам, че щеше да има... Разбира се, аргумент. Трябва да има и безусловна репутация, положителна репутация. Томислав Дончев, той знае как функционира механизма на държавата. 2 или 3 милиарда отидоха за електронно управление и ще ви припомня в началото на управлението на ГЕРБ, централната администрация 99470 души, в края на управлението е 99500 души. Тоест, къде е електронното управление, ако държавната администрация остава същата? Имате покана за среща. На 9 в 9 часа ще отидете ли не изобщо? Дори няма да отидете на среща? За момента не се обсъжда да отидем. Всъщност, ние оставяме постоянно своята позиция, че като опозиция сме готови да подкрепим конкретни политики, без това да формира каквато и да е нова странна коалиция в парламента. Нас ни интересуват интересите на хората и те са заложени в нашата програма. Добре, вчера лидера на ГЕРБ Бойко Борисов ви сложи в една коалиция, нарече коалиция Лукойл. Там сте заедно с БСП. Приемате ли този упрек и всъщност да обясните защо не сте подкрепили идеята на ГЕРБ по отношение на Лукойл и цените на горивата? Не искате ли и вие като тях бензина да е с левче по-евтин? Всъщност, доколкото знам, Министерство на финансите не дава положително становище за самото предложение на ГЕРБ, въпреки очевидните симпатии, които се наблюдават в пленарна зала при изслушване на министърката към техните хипотези. То самото и решение не беше гласувано на комисия. Имаше няколко предложения. Това на Демократична България позволява особено правител. Това е доста добро предложение. Това е прието, разбрахме. То е друго да, и е минало. Точно така, но всъщност то позволява в специални условия, както при енергийните дружества, да си поеме управлението на оператора. Да, това го знаем, но въпросът е в другото. Бойко Борисов каза, 4 проруски партии има и изтъкна, че той с ГЕРБ и Демократична България и ДПС са в... против коалицията Лукойл и каза така, продължават да искат държавни милиарди да изтичат през Газпром и неговите дъщерни фирми и през Лукойл и неговите дъщерни фирми за войната срещу Украина. Да има пари Путин, а това защитавате вие заедно с останалите това в коалиция. В интерес на истината, аз бих препоръчал господин Борисов да почне да чете какво всъщност защитаваме, тъй като ние първи внесохме предложение в това отношение. Между другото, предложението беше именно да бъде изпълнено от кабинета, тъй като в края на краищата то така или иначе той трябва да ги реализира. Там има фундаментални разлики. Едната е, че ние настояваме всъщност български оператор да работи, което означава, че
приходите, печалбите и данъците ще останат в България. Другото, което настояваме, е да се създаде компенсационен механизъм, който е възможно да бъде създаден на база на директивите. Там, знаете, 43% можем да задържим от печалбата, но тая печалба, тя трябва да бъде реализирана в България. Иначе няма как да стане. И съответно, когато ние казваме български оператор да работи и да функционира в България, задаваме механизма тук да има печалба. Вкарваме съответно и регламента, и съответно можем да създадем този компенсационен механизъм по интелигентен начин. Тоест, пак това лепче Добрев, да се случи пак, но по друг начин. То ще се случи, но по по-интелигентен начин. Нали, пак казвам, нека господин Добрев да отиде в Министерство на финансите, да се изчистят механизма и да го предложат наново. Ако има в него положителни мерки, ще го подкрепим. И не на последно място, за да спрем подобен род изказвания, с чисто вътрешна политическа употреба и без абсолютно никаква здрава мисъл за тях, ние настояхме и когато този механизъм е разработен, да има становище от Европейската комисия, така че наистина да прекратим разправиите на дребно. Последно по тази тема, има ли някакво разминаване, някакъв разнобой в парламентарната ви група за това как гласуват вашите депутати в различните комисии, които са ресорни по темата Лукойл? Вчера се появиха някакви информации за напрежение. Не знам, вие ще кажете доколко са жълти коларни или пък имат някакво основание за напрежение между Радослав Рибарски и Венко Сабрутев, за начина по който Сабрутев е гласувал. Така, значи, особеното при нашата парламентарна група е, че ние гласуваме по съвест. Вчера, между другото, на комисия господин Дунчев подкрепи едно предложение на Възраждане, защото вярваше, че то ще доведе до допълнителна прозрачност в системата на земеделието. Ние се въздържахме, защото то вече беше заложено така или иначе в законопроекта, който гледахме. Тук е абсолютно същото. Венко Сабрутев е смятал, че има възможност предложенията, които се гласуват, да бъдат усъвършенствани и за това съответно гласува въздържал се. Всичко оттам нататък. Същата тази медия, която настоява, че те са сбили, онзи ден разбирам, че е настоявала... То винаги има една, която започва... Не за бой, за напрежение. Да, да. Има една медия, която започва цялата ексцесия. Те твърдат, аз нощи го разбрах между другото, че миналата седмица Радо Рибарски бил починал. Така че предлагам до тук да спрем с тези жълтевини. Да, видяхме го вчера жив и здрав. Че не сте против да са по-ниски цените на бензина. Просто смятате, че трябва да се случи по вашия начин, като се стъпи и на решенията на... Ние смятаме, че нашия начин е единствения, който всъщност може да работи. Или вероятно комбинация между това, което предложи ДБ и мерките, да, които предложихме ние. Времето напредна, моля ви за кратък отговор на въпроса. Приемайки на първо четене варианти на закона за КПКОМПИ, за борба с корупцията, защо не ви харесва онази част от проекта на господин Зарков, в която той дава възможност 5-членния състав на тая комисия да се избира от различни квоти, парламент, президент, Върховен административен съд? Няма ли риск, който има мнозинство в зала, той да държи отново чадъра или бухалката на тема корупция? Не е ли по-добре да е пръснато, както ви е предложил Зарков? Ние в момента виждаме подобни съвети и подобни управителни органи, които са пръснати и те са до голяма степен блокирани в своята дейност, именно защото този квотен принцип пречи да се вземе, нека да кажем, по-еднородно решение. Истина е, че управляващото мнозинство може да надгласува всички останали, но напомням, че все пак има дебат в зала пред народното представителство. Прозрачен, може да се излучи по телевизията, да се посочат аргументи за и против. Т.е. ние до голяма степен гарантираме публичност на процеса и на избора. И това всъщност е най-важното нещо. Нека да е публично, пък ако ще и да надгласуват опозицията. Добре, благодарим ви, Иван Христанов, депутат от групата на Продължаваме промяната.